Добре, човек, виж, дошли сме чак до тук да играем Escape Room изолация и специално стаята Тайния цирк. Моля те да не е като предния път 1 час да излизаме. Моля те. Писна ми да закъсняваме и да губим и да не може да излезем на време, наистина. Моля те. Добре, айде. Добре, какво ти е толкова трудно? Какво те притеснява? Винаги правя едно и също и си мисля, че това е решението, пък то не е и се опитвам да изляза и то ми е много трудно. Страх ме е. Добре, виж. 3 неща трябва да спазим и всичко ще е наред. Да играем екипно. Ако нещо не можеш да направиш, питай мен. Ако и аз не успея, ще питаме на радиостанцията, защото имаме неограничен брой джокери. Окей? Да. Абе, човек, какво правиш? Ами, май оцели хода, ама не се отваря. Абе, човек, оцелила си кода. Ама малко по-спокойно, няма да чупиш шкафа. Ето, цак. Готово. Ето, видя ли, че спокойно и с екипна работа всичко се получава. Да, беше уникално. Сега искам да обиколим целия свят заедно, само двамата, за да изиграем всички възможни escape room-ове на света. Колкото и да са трудни, ние ще станем най-добрите и особено в escape room изолация, колко стаи има още. Става ли?